Привет, Дилже. Тук е един позив за тебе. Малко тестове на мини кухнито. Надявам се да ти свърши цялата, макар че не е от най-удобните ножове, обаче така. Като за основа ще се използва чарничев клон, около 3 см в най-дебелата. Гледай, интересно е. Пускам около 11 хора от тях. И ето го. Никакви щети по острието.